ли видях? А? А? Хазартна професия Събър. What the fuck? Many years ago, the great warlords of the Iron Legion pushed the Vikings and the samurai out of the lands of Ashfell. Е, защо бе? Защо са ги изгонили? We knights stood proud and strong, and none dared defy us. Then, like a plague, peace fell on the land. The warlords faded from history, and the people grew weak and complacent. When the Viking raids began anew, the Iron Legion was not prepared. Ah, that's a bit brown. Ashfield plunged into chaos. Yet the Vikings too seemed weak, only a shadow of what they had once been. And the samurai have not left the mire in years. Now, a new force has risen within Ashfeld. The Blackstone Legion. Knights, true warriors. Ones who still understand the difference between predator and prey. Okay. We have come to set the world back on its proper course. This will be an age of wolves. Глава първа. Knights. Да започваме! For Honor Difficulty. Нормал. Нормал, че аз не съм толкова професионален играч. The Wardens. Members of an ancient order. Fallen into dust. Sworn to defend the weak. Masters of the long sword. Their origins lost to history. Still fight. С изгубена история, браво! But only a few may join their order. Много ясно! Мерси вчера, бро, малко на от сърце! Лов за теб! Започваме! Final look. Ами... То не е ли едно и също, бе? Аз не виждам разлика, май. Я? Все та. Започваме! Добре, значи не мога правя спешъл мувс, когато нямам стамина и такива глупости. Чакаме да заради картата. И започваме с битката. Така. Малко ще си почакаме за жалост. Хубаво изобщо, че всичко работи в момента. Така. Де си ти на лозате, бро? О, да! Леле, мале! It's me, Димитри! Оле! Добери! It doesn't have to be like this! Това ще бъде брутално! Прибери трупа. Keep them off the walls. Да се захващаме. My lord. Break it down. Break it down. Леле, това какво е, бе? От уния завъртите ли? Вау. Това ще бъде трудно сега. Леле, кулата! Мале, с катапулт! Оле, те нещо ни мажат, май! Уху! It's my turn! Газ да дупка! А така, вече съм отвън! Ето, че съм на бойното поле! Леле! Завана ми се главата. Спокойно, брат! Двама на един! Той май не е честно, ама... да бе, знам. Quick, L2. What?
Да бе, знам! Това го знам, защо пак му учи? Урока продължава, но аз го знам. Спокойно, брат, няма да пробиеш. Няма да пробиеш! Комплит. Ха-ха-ха! Опитай се! Уху! На кайма! Гардбрейк! Не мога да го гардбрейкна. Опитвам се да направя комбо ламбо. О-о. Обжектив комплит, браво. Така. Отиваме нагоре. Ох, то сме клъсна. Не. Напред! А, идват още! Defending Wave. Леле, са пак двама ли бе? Единия погина. О-о. Бой за свобода! Че, това са мои са. Добре, брат. А ние какво правим на тука? Аха, нещо ми се отключи. Я да видим. Оооо! Това е за хил. Колко яко. Добре. Атака! Да, тука знам. Муши! Туши! Дай! Добре, тука ги разчистихме. Уу! Браво! Objective complete. Лека, лека на всички! Леле, те си превзеха! Ами сега? Трябва да скача нагоре! Ще ви спася! Газ, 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 газ! О! Пак. О! Но се защитава. Тоест, доста добър. Фак! Ох, ама защо се отдръпвам? Ох, целят ме! Гардбрейк, давай! Умря. О, фак. Тук са наистина много. Но... Тия тук са лесните, ама... И те не са много лесни, защото пък са много. Така. Добре, аз съм на доста малко кръв, горе до половината. Спринт, ел ти. Да бе, знам, че мога да спринтирам. Браво, тук сте ги поизчистили малко, аз докато дойда. Сега обаче се захващам. Леле, каква е тази вибрация, бе? Аба си нашето, убивам и техните. О-о.
Тук малко ще ме разчистят. Чакайте. Оу, хедшот. Трябва да стигнем до арчерите. Сега ще стигне и ще ги изчиста. Добре, стигнахме до тях. Леле, а сега? Сега какво става? О-о, то запали. Кръц, леле! Обърна всичко. Ти обаче не се предават. Ами сега? Вау! Окей! Трябва да взема лидерем. Уууу! Това беше брутално. Играта не е лесна. Оу, oh, yeah. Чай, тия малките гадинки трябва да ги разчиста. Още преди да са дошли. Къде има такъв човек, бе? Кой трябва да го... О, е, тук има един. Малка гадинка. Бой за свобода! Сега! Чекпоинт, ричит! Да видим! Хух! Портата падна! Вътре са! Това е лидера им! Трябва да го размажа! И аз съм пустил кръв обаче. These warriors don't have to die. Trial by combat. Right now. What? Fight you? That's not a trial. That's an execution. Then fight my second. О, добре. You will be my second. Леле, ще се бие срещу мен. Uh-oh. All right, then. If I refused, there would be a slaughter. Най-важната битка! Еме, бива! Окей. Ела ми бе. Аре бе, защо не атакувам? Какво? Защо не го оцелих? Арде, защитавай! О, фак! Моя не ще да атакува винаги. Тука много тежко. Тука много тежко. Тука много тежко ми влезе. Комбо!
Оу, да! Хедшот, мадърфакър! Айде! Обжектив комплит, най-накрая! Госо! Ами, да, в началото е трудничко. Айде сега, чупка! Какво си ходиш ли са? It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary. Какво бараш, бей? Това означава ли победа? Valor in battle, for honor and service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight wow. of the Blackstone Legion. It's fine. We're finished here. Айде, bye bye. Сатвейс. Разочаровани напускат нашата земя. That was how I joined the Blackstone Legion. Да, и сега отивам при тях, защото браво, браво. Ева. Но си тръгваме. Trophy earned, браво. Mission rewards, браво. Много съм добър. Нищо не съм взел. Втори левел ап, браво, втори левел съм. Трети левел съм. Давай сега четвърти левел съм. Не, няма да има такова. Нататък, продължаваме. Е, брат, какво да направя? Аз какво да направя, че го пипа? That warden proved more than worthy. But there was still much work to be done. The Vikings were about to destroy the last Iron Legion sanctuary in Ashfeld. My Blackstone Legion would save them. Бум! Да започваме! Норма отново! Така. Да започваме. And stay out. О, шатка. О, бро. О, бро. Кажи, лютеница! Ето ти го. Аз поред така го казвам. Рект фео, рект амено, рект трипт, браво. Тъдъм тъдъм, бай бай фари! Не обичам да чакам да зарежда. Това е любимата ми част от всяка игра. Няма по-хубаво нещо. То вече ръката ми направо загоря от държение на джойстика. Влез в зони, виж! Разбеги. Ще се опитам. But in Ashfeld, the Iron Legion was about to be routed. Леле, ту и аз си съм, бас машината съм станал. Stone needed an army. Holden Cross sent me. Ай, това трябва съм аз. Blackstone! Where are reinforcements? Мълчание. Да ги размажем! Push it! Руски сука! По два-трима ги свалям!
Гледайте как ги... Е това тотално унищожение. Добре. Поизбихме ги горе-долу, изчистихме тука малко букуци. Проблемът е, че са много. Като гледам, май са повече от нас. За картофи поеда, мерси много, бро, лъв за теб. Ей, този големия. Трябва да го фокус на него. А! Абе, брат, къв си ти, бе? Ауто стамина, окей. Малко да презаредим така, че се уморихме. То тия хеви атаки много се мори героя. Мале, много кеви как им чупа щитовете, направо ги правя. Опа, има такъв голям. Чайте. Ох, клъцна ме! Момент да се погрижа първо за тия малките, че тоя големия му е... да ме забави малко. Ох, това па не го оцелих. Фак. А! Добре, не ме забави кой знае колко. Кепчър, Саша кепчър не е спокойно. Три зони са само. Ох, ама те са маймуни! Но са! Вре, откъде да мина? Отивам! Така, тук съм. Това жена ли е, бе? We need to clear all the Vikings to claim this archer point. Oh, ah, чакай бе! Още колко има такива? Какво станах? А, да. Чай са. Абе, то може откъде да се таковам. Кепчър, как да е кепчър на тази зона? Ай, пичо... Как се кепчерва, бе? Окей. Я. Ами така. Окей. Сета. Тука уж превзехме нещо. Абе, той имал тука такива... Този това не ми дал арчери. Ей. Разкарайте се тука, този това не ми дава да я кепчер на тази зона. Ето са ми дава. Ааа, готово. Взехме едната. Време да отидем за другата. Ами той... Трагейн. Не, сериозно не умрях от това, бе! Кара се... Ау, фак! Аз удързам, че ще умра от толкова ниско. Абе, че това са нашите, аз защо ги бия, бе? Аз съм ненормален. Фак! Мерси, бро, лъв за теб! Чакайте, че аз малко съм ненормален. Бия си по нашите. Така, дръжте се, пичове, дръжте се! Ох, ох, чакайте, че стрелят. Балхички. Така. Бум! Destruction! Това ми е любимото да го правя. Уа! Е, то не е честно! Тя в принцип са повече, да има, справих се. Кепчеринг, браво. Мое. Ааа,
Чайте, че... А, тука са повече! Тука ще бъде много трудно. Добре, да не беше чак толкова. А, тия грозни атаки. Окей, справихме се, кепчеринг. Победа! New Mission Objective. Добре, тръгваме нататък. Ай, това какво е? Катапулт, браво. Не, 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 няма да скачам, не искам да умирам. Разбих ги, брат! Правя го! Уш! Уш ги разбивам, чай, сега съм на катапулта. Играта е мега яка! Гледай само кой ги прави с катапулта! Може ли Травидор? Не. Сори. Ема те колко ще идват, бе? Парите, бе! Мишки! Още много малко станаха. Ема те идват още и още. Време да слезем. Да се погрижим за тях. Като хора. Опа. Съжалявам. Ох, спрете ме! Да, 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 знам. Objective complete, са! Какво стигнахме до тук и пак ще трябва да се видим някаква такава финална решавана, решаваща битка, нали? Да, ето го! Вождат им, или каквото е там. Казах ти, влез в сайта на Озон и ще видиш колко струва играта. Добре. Добре, приключи! Убихме я! Ами сега? Та ще заболи. Ау! Пръсна! Доколко стрима? Е, сега малко приключваме. Разчистихме ги, направихме ги на мармалът. Pretty sure I could have done it by myself, but... Bravo, pichuve! Сега трябва да изчистим от трупове. Еми да, минахме тази мисия. Пичуве, това ще бъде обаче последната мисия за тази вечер. Левелъпнахме. Браво. Оу, даже 2 левела, браво. Всеки път така. Няма да излезе. Супер.
Прекрасно. Така както казах, до тук ще приключвам с тази игра и като цяло с стрима.